Здравейте, приятели! Искам много да ви пуста с този вилог. Hey, Barack Barrow! Искам да ви окуража за опиването със Святия Дух. Думата пиян от Святия Дух означава буквално пълен със Святия Дух, както на Петдесятница. Както на Петдесятница апостол Петър каза, тия не са пияни, както предполагате, но са пълни с духа. По същия начин Стария Завет е пълно с такива стихове. Например, Захария се казва, че ще шумят, ще шумят като пияни от вино, ще пият, ще шумят като пияни от вино. Ракабара Мандо. Мисля, че в Амос последните години се каже, че пълни ще потече мляко и ново вино. Килала босте камаранда. Hey, Баракабаро. Във 2 Коринтияни 5 глава 13 стих се казва, ако сме блажено извън нашия ум, това е в Mirror Translation, в екстаз, т.е. вината е на Бога. Халелуя, брата бащи! Не обещаваме се държим и трезви и разумни пред вас. Т.е. дори ако сме пред вас в това състояние, вината е на Бога, Бог се доволства в нашия екстаз. Няма нищо по-добро от това да се опие с любовта на така се казва в песен на песните. Любовта ти е по-добра от вино, целуй мацувките на твоята любов, любовта ти е по-добра от вино. Халелуя! Това е виното на нашия възлюбен, на любовта на Христос. Няма нищо по-добро от това вино на блаженство, на изобилие, на свят живот, който идва от кръста. На кръста се изля целият алкохолен принос, както Стария Завет. Господ беше заповядал дори десятка, че може да бъде пренесен под формата на алкохолен принос на спиртно питие. По същия начин Исус изля на кръст своята кръв и тя е опияняващо ново вино на Новия Завет. Има толкова много добри неща в това нещо, бъдеш пиян от Бога. Ти просто си пълен с Него, обладан от Него, обладан от радост, неизговорима и преславна радост, пълна със слава. Халелуя, баракана бащия, холара. Господ толкова много се задоволства в нас, че буквално общува с нас в това опиянение. Халелуя. Господ иска буквално вие, които гледате сега, да ви изпълни с това вино, да прелее чашата на алтаря. Както казва в един от преводите, мисля, че беше в Murphy Translation, от псалма Господ пастир мой, където на български чашата ми се прелива, в английски се казва чашата ти ме опиянява. Толкова много блаженство има в Христос. Блаженството е просто радостта на Неговото Евангелие, на добрите новини на Новия Завет. Господ е изпълнил, иска да ни изпълни като ъглите на алтаря с това блажено вино, това, което се излива от кръста, блаженството, божественият download на праведност, святата сила на кръста в името на Исус. Аз декорирам върху вас блаженството, екстаза на кръста на Христос. Там е толкова радост. Ако мислите, че кръста носи скръб или нещо друго, вие сте се объркали. Кръста носи блаженство, кръста носи радост. Той просто е това нещо, което Бог отмени нашата греховност, раздрава завесата, премахна греховността ни, изляне от божествена праведност в името на Исус. Хей, барага, балалалалая! Аз да се изпълня със Святия Дух, обличане със сила върху вас в името на Йешуа Адонай. Халелуя! Исус е по-добър от удоволствие на този свят. Исус е по-добър от всички удоволствия. Не може да се изрази Неговата радост, Неговото удоволствие, което Той изпитва в нас. Той е влюбен в нас и ние сме влюбени в Него, защото Той първо възлюби нас. Аз закъням върху вас новото вино, новото творение, виното на новото творение. И както казва в песен на песните, заведе в дома на виното, дома на пированието и знанието му над мен, както в Септуагинта се казва, знанието му над мен е любов, обаче за мен се казва любовта му като бушуващи войски, като воюващи войски около нас. Това дигнете вашето бяло знаме и го развейте, буквално се правите на тази любов. Той буквално иска да ви опияни с радостта на кръста. Има толкова много радост в него, той е толкова велик, толкова много ви обича. Хей, барана мащите! Вие сте святи не заради
някакви неща, които правите, не заради пости, молитва и такива неща, но заради Христос. Халелуя! Той не е вашата болест, вашия грях, вашата немощ, болестта на греха. В името на Исус аз декларирам върху вас силата на кръста, благословението на кръста, божеството на кръста в името на Исус. Се видим следващата седмица или по-натам. Не знам кога ще направя пак било. Благославям ви, окуражавам ви да се опиете с радостта на Господа, с любовта на Новия Завет. Между впрочем, то не е само питието, не е само това опияняване, но то е самото опияняване. Христос е това управление на виното. Виното е Христос в името на Исус. Аз декларирам върху вас, че Христос, надеждата, славата е във вас. Вратата, която е буквално за небесна инвазия, вратата, в която стоите в небесния Иерусалим, в небесни места е във вас. Портала за инвазия е във вас. Аз ви благославям, ще се видим следващия път. Добре, момчета и момичета. Чао!